Добро утро, скъпи приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес е 1 декември, което значи, че влогмас започва. Добро утро! Добре дошли в ден едно от влогмас 3 в моят канал. В момента е 7:10, скъпи мои приятели. 7:10. Аз дори не ходя на училище. И имам страшно много да ви разказвам, но преди това ще се оправя и ще си отворим календарите за ден едно, за да ви покажа какви календари съм взела тази година. И след това набързо ще ви обясня какво се случва по дяволите и къде са плочите и защо не съм в стаята си. Всичко едно по едно, но първо важното е, че влогма започна! Не мога да викам, защото съседите ще ме убият! Yeah. Yeah. Да. Намирам се в София в момента и просто искам да видите колко е красиво през прозореца. Нищо, че още не се е светнало. Нищо, че още не е съвсем светло. Look. Всичко е бяло. Всичко е бяло. Днес отново е валяло сняг. Между другото, това е първият влогмас, който ще започне с сняг в моя канал. Не знам, обаче си спомням как другите два просто бяхме бяхме по къси ръкави, доколкото си спомням. Пък тази година явно ще е различно. Така, сега набързо да ви обясня какво ще правим днес. Сега, първо, днес съм на снимки, което значи, че след около... В 8 часа ще ме вземат. В момента вече е и 20:15, не мога да видя сега. Облякох се и сега вече можем да отворим календарите. Сега слагам ги ето тук. Винаги на първи нямам търпение да ги отворя, после забравям дори да ги отварям, но това е друг въпрос. Така, сега можем да ги отворим. Взела съм 4 календара, като надявам се, че ще си намеря още. Все още не знам, но просто това успях да намеря, защото аз започнах да си ги купувам в края на октомври тази година. Се намеря нещо малко по-различно и първият календар, който купих всъщност беше ето този на Essence. Ето така изглежда, сигурно сте го виждали, Антуанет Попова го отваряше. И ден едно е в първото чекаменце. Това е руш. Ето така изглежда и е бляскав. По принцип не съм фен на бляскавите ружове, тъй като обичам матове, но този ми изглежда доста хубав. Както знаете, всяка година правя кутия, в която събирам неща от моите календари и един от вас я печели. Но все още не съм купила кутия, това ще го правим утре, затова продължаваме с следващия календар, който естествено е на трендъп, защото аз просто нямаше как да не си купя любимите ми календари на трендъп, защото всяка година те просто не ме разочароват. Никога не са ме разочаровали. Сигурно е някаква сенка или нещо в този сорт. Това е единична бляскава сенка, която е вау бляскава, супер бляскава е. Доста силно блести, айде ще е сочна. Измих си ръцете. Аз имам нещо подобно вкъщи от минали календари. Следващия календар е малко по-различен, мама ми го намери. Това е една марка, която не съм чувала преди. Ето така изглежда календара. Не мога да ви го накланя много, защото той е направен с кутийки и няма капак и буквално при всяко движение прави ето така и ще изсипа кутийките. Затова показвам ви го по този начин. Ден номер едно е ето тук във ъгъла и това е пълно. Това е буквално пълно. Оле, това е... Нали се
Знаете колко много обичам такива заглава, дето... Да, от миналата година още си ги събирам супер много. И в календарът на Балея имаше такова с еленски рога. А това, това е сиво, предполагам, че е някаква мишка или нещо. То е санче! Оле, обожавам тези ленти. Дори съм си донесла тук в София една такава. Просто... Прилича ли на зайк? Оле, това е зайко. Оле... Оле, това е брутално яко. И последният календар, естествено по традиция, е Балея, защото Балея имат страхотни продукти, те както всяка година не изневерят, аз даже не съм отворила целофан още. Те никога не са ме подвеждали с продуктите си, затова естествено аз всяка година си купувам Балея. Буквално ден едно винаги е бил фляво. Или аз имам такъв момент, спомен. Но да, тук пак пише нещо на... немски и нямам силите да го чета. Това е Body Lotion. Боже мой, благодаря ви хора, че все пак... Тъкмо си помислих, че днеска няма да учим немски и то се оказа, че ще учим немски, защото на продуктите отново пише на немски. Ето така изглежда. Разфасовката не е съвсем малка, между другото, защото аз тази такава разфасовка от Body Lotion и миналата година я използвах около 2 месеца. Снимки в момента е и 40, имам 20 минути за да се оправя. Още знам сега ще задавате въпроси на какви снимки съм, на какво така нататък. Сега ще не мога да ви кажа, ще ви кажа в ден 3 от Vlogmas, така че имайте търпение, само след два влога ще разберете какво всъщност се случва, защо съм в София и така нататък. Ще ви го разказвам всичко това в петък. След малко тръгваме. Добре, ние в Пловдив нямаме толкова често явление като сняг, затова аз просто буквално току-що осъзнах, че около 3-4 минути аз просто седя така с затворена уста пред прозореца и гледам снега. Защото... What? How beautiful is that? Why? Вижте това дърво! Вижте покривчетата! Вижте пътя! What? Защо е толкова красиво? Между другото, предполагам си спомняте, че ви бях разказала за кампанията на А1 Интернет за всички, която все още тече с пълна сила. Можете да участвате за уникалните награди 3 броя iPhone 12 и 10 броя AirPods Pro. Като условията за участие са много лесни, долу в описанието ще ви оставя линк към сайта на Internet for All, където можете да изгледате 6 видеа, подготвени за вас от Слави Клашърс и IDBG. Като изгледате видеята, можете да направите кратък тест, след който автоматично участвате за една от тези прекрасни награди. Имате много малко време за участие, така че следете долу в описанието и участвайте. Това е Рати, тя ме гримира на пък другите... Добре, виждам. Вече тя... Къде посинена. Малко са табини. Какво ме стряскаш? Да си спусна камерата ли? На здраве. А представи си някой да хвърне със лежа. Виждаш ли? Виждаш ли? Маля, защо съм така? Ти имам чуш, че тази година ще участваш прекалено много по-опна. Ще стана прекалено много хемна. Е, добре, де. Добре, де. Е, ти имаш такова! Такова? Тая реакция. Да се снимаме. Аз снимам влогмас. Защо? Защо не я хваш? Искаш ли да се снимаш с това фотоапаратче? Това фотоапаратче? Чакай да те хване първо, защото те фокусира. Това. Аз го използвам, за да ме снима. Менче, много не... Ма не, това е малка камера, тя за влогове. Ти влогове ли качваш в YouTube? Да, влогмас. Днеска е първи ден на влогмас. Верно ли? Да, до Коледа ще е първи декември. Не бе, първи декември. Аз искам да качвам в YouTube. Еми, аре, ето, заповядай. Искаш да бъдем... Да си направим канал с Систър. Бони и Клайн. Да. Ще бъде готино. Верно, чувай. Ти в момента снимаш ли да кажа нещо? Да, снимаш. Здравейте, хора.
Аз като имах канал, като по-малко и казвах: здравейте, скъпи приятели, аз съм Мария Звукова и днес сте в моят канал. Ами аз това казвам буквално, смисъл съм. Здравейте, приятели, аз съм Мария, добре, ще правим това. Ще така, като сами много добре сме в вашето. Виж. Покажи, ти сега това ще го поснеш ли? Да, ма ще режа малко. Добре. Направо се слага и моли ножните. След това на Бояна. Може тръгва. И тя малко не чува, приятели. Трябва да ме последвате мен, да ме следвате нея. Дага, аз ще изпиша. Ма и аз искам да започна да качвам такива влогове. Хора, да знаете, че аз ще убивам мой канал и ще качвам влогове. Че това е много забавно. Да, нали, много е забавно. Това, това, значи... Виж как тебе те фокусираме, да не. Това е супер гадно. Това има тъчскрин между другото. Това е една наша приятелка. Тя не участва в татковци, тя не е просто приятелка. Аз не участвам, е така просто. Като по-малко има канал, в който качвах как си направите слайм. И едни бим бузо предизвикателства с мои приятели. Беше много готино. Подаръците от Коледа. Да, като малко имах, от рождения ми ден имах рокови кънки. Сега, знаеш ли какво да ти кажа? Ние развиваме темата с моите фенове. Сутринта отварях календари. Чакай, как е? Момента. Календари. Къде ги имаш ти календари? Аз такива искам. Диема имам два. Дъглас. Искам едни с чорапи. Имаш едни... Чорапи? Имаш чорапи? Ти нямаш ли? Не, имам скрива само. Мащото има... Не, аз миналата година имах един с чорапи. Беше много готино, наистина. На каква марка? Е, това е там, Мели. Тя, тя е много интересен човек. Не, не знам как се зумва с тази камерка. Кажи нещо да е. Да, тя е много готина, тук всички сме много як отряд. А, това е Наско. Той е много готин. Де Макдоналдс! Трябва да отслабнеш още 3 кг. Оу, кой каза? И тя това го записа, май. Да! Скъпи мой, току-що свършихме. Замълчи, за да си проведа влога. Скъпи мой, току-що приключихме. Моля ви са! Не искам да режа после половин век. Току-що приключихме снимки и сега ще ходим да хапнем. Но не и Макдоналдс. Макдоналдс! Седнахме да хапнем. Подлеза на... Софийски университет. И сега ще ям Макдоналдс. А те спорят. Дали да едат Макдоналдс или не. Между другото, Макдоналдс вече не дават капачки, за което Евала имам... Ай, имам червило на брадата. Чецо е нервен. Що? Защото му седят джунери. Гледай го, гледай го, гледай го, гледай го. Слушам те, Чецо. В момента е 2 часа и току-що се прибрах в къщи. Сега смятам да си изтрия грима. Да си изтрия грима и след което ще поспя, защото се чувствам много изморена и имам нужда от 1 час сън. След което ще видим какво ще правим. Може би ще започна да обработвам влога или ще гледам някой филм, още не знам. Но за днес плановете бяха това, в смисъл нямам друга работа днес, така че днес ще се топлим. Имаме промяна в плана за спането, тъй като току-що се сетих, че аз не съм си оправила канала за Vlogmas, т.е. нямам корица, нямам профила за Vlogmas и също така трябва да си направя интро, затова сега няма да спим. Ами ще бачкаме, след което ще спим. Току-що се пробудих от зимна дрямка. Сега ще стана. Ще стана. И смятам да започна да обработвам влога. Защото днес Елис ми превзе влога. И ще трябва да я обработвам.
историите. Да. Сега ще седна да го обработвам. Доста добре си поспах, защото в момента е 6 часа. И... какво иска да кажа? Да. Започнах да огладнявам. Така че след като обработя влога, ще измисля какво ще ям. Предполагам, че ще си поръчам, защото аз бях в Пловдив за няколко дена и вчера пристигнах и дори не съм ходила да пазарувам. Обаче утре имаме свободен ден, ще пазаруваме, имаме работа и за утре. Така че да, днеска ще си поръчам някаква храна и след което ще гледам епизод на Татковци или епизод на Приятели или просто някакъв епизод на нещо. След което ще си лягам, защото утре съм на Даско. Да. Между другото, не знам какво ми се случва с косата, но всеки път, когато ми я направят фризьорките, всеки път, когато ми я направят от снимките, после като я разплета и тя винаги застава в някакви много готини позиции, като ето този бретон, например, който в момента просто сиди тук по някакъв красив начин, а аз току-що останах. Довърших влога, обработих го, поръчах си храна. В момента е 8 часа и ще ям кюфтета някакви с картофено пюре и салата, но няма да успея да ви го снимам, защото трябва да кача влога, а пък храната ще ми дойде чак след половин час. Така че, надявам се, че този влог би бил интересен. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, поставете камбанката, за да не изпуснете всеки един ден на влогмас и ще се видим утре. Чао!